Здравейте! Здравейте от мен. Аз съм Румяна Каменова от групата за народна медицина. Днес ще ви представим пчелния прашец. Какво означава и какво представлява пчелния прашец? Малки зрънца, изработени от работливите пчелички, които усърдно са събирали прашеца от различни видове растения, богати на протеини, белтъчини, минерали и всичко необходимо за вашият организъм. Какво знаете за пчелния прашец? Че освен, че може да го разтворите една чайна лъжичка, такава мъничка, кафена, т.е. такава, в кисело мляко или в водичка и да изпиете. Всичките го свързвате като еликсир на младостта, укрепващ имунната система, предпазва от настинки, грип, холестерола намалява, подобрява работата на черния дроб и бъбриците и много други. Значи от всеки вид, например, сега, ако пчеличките са събирали в района на Шипкова градина или Шипково поле прашеца, той премахва камъни в бъбриците или в жлъчката. Боровия пчелен прашец също така помага на мъжете при импотентност и простатата. Прашец, събиран от мащерка, подобрява и тонизира кръвообращението и зависимост като цяло той се сравнява с мумието, както ви казах, и еликсир на младостта. Благодаря ви, хубав и прекрасен ден от мен, Руми Каменова.